играем на играта с джина. Здрасти, друже! Искаш да играем жестоко? Обичам играта на отгатване, особено когато знам, че ще победя. Ще видим тази работа. Намисли си животно. Кажи окей, когато си готов. Окей. Супер! Аз ще ти задам въпрос. Отговори с да, не или не знам. Можеш и да ми отговориш. Зависи. Ще отговоря. Това животно има ли ногти? Моля те, повтори. Да. Абе, Окей. хамстерът няма когти, май. Не знам. То само два крака ли има? Не. То само два крака ли има? Казах не. Колко интересно! То по-голямо ли е от съдомиална машина? Изобщо. Не те разбрах. Хайде, повтори. Не. Ясно. Изобщо. Разбирам. Това животно по-голямо ли е от микровълнова печка? Не. То има ли дълга опашка? Не. И аз така си помислих. Можеш ли да държиш това животно в ръцете си? Да. Добре. Това животно, основно с растения, трева и плодове ли се храни? Не. Окей. То много мъничко ли е? Не. Колко интересно! Това животно в гората ли живее? Не. Ясно, разбирам. Името му започва ли с буквата Х, Да. като къща? Не. Аз чух Х. Името на това животно започва ли с буквата П, като пилот? Не. И аз така си помислих. Това е. Прочетох мислите. Не си мислите за това животно, което аз Ако мисля. мистичните ми сили не грешат, Домашно ти си животно. мислиш за булдог. Познах ли? Не. Ти си по-умен, отколкото Мале, той не очаквах. може да познае един хамстър. То има ли козина? Да. Добре. Това животно може ли да живее в къща? Да. Окей. То лае ли? Не. Колко интересно! Това животно главно в Южна Америка ли живее? Не. Ясно, разбирам. Името му от повече от една дума ли е? Не. Името на това животно започва ли с буквата Х? Да. И аз така си помислих. Аха, знам, не ми казвай. Хайде на бас, че си мислиш за хамстер. Прав ли съм? Абе, той е бил много умен, бе. Да, прав си. Името на това животно започва ли с буквата Х? Да, вече ти казах, че си прав. Добре. Сетиш се, или поне така си Ама мисля. га. Имам предчувствие, че си мислиш за хамстер. Познах ли? Да! Невероятно! Бе, той е бил много умен, бе. Така се Умник гордея такъв. със себе си. Той е завършил Още гимназия един направо. път? Не! Добре, до после. Мале, хора, този джин му победи. Той джин би... това беше края на този джин, беше много умен. Ако искате си го купете, ако искате не дейте.
Всъщност има нов джин, който е по-умен. Така че за начинаещи е този джин. Аз съм начинаещ. Айде, чао от мен, Супермен.